И така, Мика Зайкова е в студиото. Здравейте, госпожо Зайкова. Здравейте. А Филип Станев призова за подкрепа. Оптимисти сте, че има такъв народ, ще получи подкрепа, без да се подписват споразумения от другите политически формации? Ами аз винаги съм оптимист и този път съм оптимист. И ще ви кажа поради какви причини съм оптимист. Първо, поради резултата от изборите. Ако си спомняте, аз в моята реч като най-стария човек в парламента, казах с малко повече думи три неща. Първо казах, че народа иска промяна. И това личи от това, че трите партии повдигнаха, нали, своя резултат. Второто нещо, което каза суверена, каза: на никого не давам абсолютно мнозинство. Работете заедно. И факта е такъв. Ние не можем, нали, да направим абсолютно мнозинство. И третото нещо, което каза народа, каза: хайде, стига толкова избори. Искам да спрете си изборите и да започнете да работи. Го каза с своето участие, т.е. с намалената активност. Втората причина, поради която аз мисля, че и трябва да бъдем оптимисти, това е, което господин Станев каза и при вас, и от трибуната на парламента. Ние имаме до голяма степен съгласие по основните приоритети. Имаме съгласие и това се вижда от това, което той каза в декларацията си. Нали, аз мога да говоря по-компетентно за частта, в която аз съм участвала, и искам още един път да повторя, че някои хора си мислят, че за 20 минути се преговарят приоритети. Това не е верно. Ние преговаряме дни наред с колегите и от, нали, и от Да, България, и от БСП, и от Изправи се, ние идваме. Ще продължим с тази тема. Много е важна, но вероятно сте чули, голям пожар гори край Старосел. Има паника сред хората, наближава сякаш към къщите огнения пламък. Райна Зайкова е там. Райна, какво се случва? Добър ден, колеги от Старосел. За съжаление, вече имаме и засегнати къщи. Виждате зад мен една от последните къщи на Старосел. Покривът и една част от нея е бил обхванат от пожара. Двора също е бил със сухи треви, също е пламнал. Около 4 са къщите, които до този момент са засегнати от огнената стихия. В момента се намирам на изхода на Старосел в посока Панагюрище. Има полицейски екип, който спира автомобилите и не разрешава на никой да минава от тук. Минават само пожарни автомобили. Това е гората, която е пламнала този следобед между 1 и 2 часа. Бързо по... Тук просто не се диша, извинявайте, от гъстия дим. Бързо пламъците са се прехвърляли върху последните къщи. На място има десетки огнеборци, също хора, които мокрят с мъркучи около домовете си в опит да спасят покъщнината си. 4 са, както казах, засегнатите къщи. Част от хората са евакуирани на безопасни места. Очаквайте включванията ни по-късно. Благодаря, Райна. Дано ще изгасат пожар? Не, това са мъркучи, госпожо Зайкова, които хората са си сложили. Да. Чакат явно пожарни. А тези мъркучи няма да изгасят пожара, да, очевидно. Но хората правят нещо. Не, истина, времето е кошмарно и се случват такива неща. Тоест, ние трябва да помислим как да се да решаваме извънредните ситуации. Ето, това е също важно нещо. Затова много продължаваме важно с темата правителство. Много важно, защото освен пожари има мигрантски натиск. Нали така? Така. Сега да ви кажа. Вие знаете ли как беше избрана кабинета, т.е. лицата в кабинета? По какъв естествено, кабинет? Че знам. Как? Нали съм член на парламентарната група. Просто се събрахме и го решихме този проблем. Как избрахте, например, социалния министър, премиера, правосъдния министър? За него най-много ми интересува. Няма да говоря с всеки министър по-отделно. Само ще ви кажа за социалния. Госпожа Теодора Пеева е един специалист, който отдавна се занимава с социалните въпроси. И аз си мисля, че
майчиците, които имат деца инвалиди, са много доволни от нейния избор. Тази жена е голям специалист в областта на социалната сфера и аз с две ръце я подкрепих. А според вас имат ли основание партиите, за които твърдите, че имате съвпадение на възгледите, да искат и някакво писмено споразумение, че това, за което сте се договорили, ще се случи, а не да кажем, форс-мажорно нещо се е променило и ми няма сега да сменяме този или няма да правим това? Вижте, значи аз ще ви кажа, дни наред ние по екипи заседаваме. И аз мога да ви кажа в групата, в която участвах, това е по финанси, икономика и социални дейности. Нали? И срещу мене седяха сериозни хора. От БСП беше професор Гечев, господин Кънев и други специалисти. От партията на Майя Манолова бяха също сериозни специалисти, госпожа Капон пък вие знаете, че в Да България има изключителни специалисти на тази тема по отношение, разбира се, там има повече юристи, но и в нашата област има много добри специалисти. Така че ние точка по точка си гледахме програмите. Първо те, да ви кажа, да не кажа 90, ама 88% съвпадат. Всички искат да причисляват пенсии, така ли? Ама как? Ето това е въпрос. Да. Едни искат по един начин, други искат по друг начин. Вижте, има начин да се разбереме. И аз мисля, че почти сме постигнали такова нещо. Защото да, госпожа Манолова и госпожа и шепката на БСП са прави, че чрез осигурителния доход до известна степен се балансира системата, защото тя беше тотално дезбалансирана, ако си спомняте, с събирането на почти 1 милион души минималната пенсия, които имат различен осигурителен принос. А това е особено важно. Само че по този начин не всички щяха да получат увеличение на пенсии. И сега водиме разговори с колегите. Нека да направим една първа стъпка. Първата стъпка е, за да могат всички да получат все пак увеличение, т.е. освен 50 лева на Бойко Борисов и нещо отгоре. Нали? Да получат, а това 12,5 дава нещо отгоре, но не напълно. Не мога да се съгласа. Това е реформата на Гълъб Донев ли е, която предлага? Не точно, защото Гълъб Донев предлага минимална заплата 340 лева. Извинявайте, ама не мога да намаля парите на най-бедните. Защото всеки, който е получавал пенсия 300 лева, е получавал 50 лева на Бойко Борисов. Така ли? Така е. А сега ще му дам минимална заплата 340. Няма как да стане. Нали? С леко видоизменение, т.е. нали, ние да се покачи с леко видоизменение, това е вече въпрос на преговори, който водиме и с колегите от формацията на Майя Манолова и с колегите от БСП, може да се възприеме само на база коефициент за тежест на една година. Защото, госпожо Ризова, първо, пенсиите не са преизчислявани от 2008 година, а те бяха преизчислени на база осигурителен доход 2007. Второ, 11 години има коефициент на тежест 1,1, чак 2018 години го направиха 1,2. А той трябваше да расте и вече да клони към 1,5. И при тази ситуация, дори 1,35, е малка крачка, но с колегите говорим, нека да направим тази малка крачка, а следващата година, при положение, че и Международния валутен фонд, и Европейската комисия, и Организацията за развитие дава на България един по-висок темп на ръст на брутния вътрешен продукт, вероятно ще имаме повече пари и ще можем да пристъпим към следващия етап, т.е. евентуално да
а причислим пенсията на среден осигурителен доход. Защото разликата в една и съща професия. Вземете един учител, който се е пенсионирал много отдавна, нали, и който сега се е пенсионирал преди няколко години, те вършат една и съща работа. Да, вярно е, приносът им в осигурителната система е различен, но тези хора не могат да имат такъв балкан разлика в пенсиите си, защото те са дали всичко от себе си нашите деца да се учат. Друг е въпрос за качеството на образованието. Няма да говорим сега, защото не е моя тема. Нали? Но така или иначе ще трябва да направим още една стъпка. Нали? А когато имаме повече пари, защото сега, както виждате, тези повече пари дойдоха от това, което направи служебното правителство в рамките на тия два месеца. От събираемостта. Извинявайте, когато престанем да крадеме, парите ще стигат за всичко. Сега пинете водичка, виждам, че ви се пие. Точно тук е и следващия ми въпрос. Освежихте се, нали? Да. Извинявайте, ма... моля ви... Лято е горещо. Лято е горещо. Сега, вие казахте, за два месеца служебното правителство повиши събираемостта, намериха се тези пари. Да. И при това положение, логичният въпрос, защо след като в първия кабинет, който предложи Трифонов и Има такъв народ, бяха включени министри, които имат отношение към спиране на кражбите и увеличаване на събираемостта, а във втория не, та чак се стигне и до разрив. Вие, това, което казвате, не е точно. Кое не е? Защото, ще ви кажа, във втория кабинет министър на финансите ще бъде Пламен Данаилов. Един великолепен финансист. Невероятен. Просто невероятен. Това е едно скромно момче, което е работило в финансовата сфера 20 години. Не е от вчера. Нали? И е великолепен финансист. Така че искам да ви кажа, че аз съм абсолютно сигурна, че той ще продължи точно такава линия. И най-важното, аз се надявам по време на нашето правителство да има, нали, да има електронно правителство, т.е. да има връзка, примерно, ама трайна връзка и истинска между НАП и митниците. Освен това, вие забравяте, че ако ние получим мандат и вие правителството... Вие мандата го получихте, подкрепа е да получите, да, въпроса. Нали? Да. Така, въпросът е дали ще получите подкрепа. И правителството наистина заработи, вие забравяте, че идват едни средства и по европейските програми, и по плана за развитие и възстановяване. И ако те не се крадат, а отиват точно по предназначение. Ако направим бюджет, който е нали, стабилен бюджет и успееме да събереме всички вземания, да събереме всички вземания без да се краде, ние ще имаме пари да направим много неща. Знаете ли, моята мечта е в България, която е с техника и технология от средата на 50-те години на миналия век, да стане една модерна държава и нашата икономика да скочи в 21 век. Тя може да скочи само когато техниката и технологията позволява производство на стоки и услуги с висока добавена стойност. Така че да може да излеземе на външния пазар, не да продаваме суровини и материали. Това е въпрос на мечта ли е? Не е мечта. А това как ще се случи реално? Абсолютна реалност. Как? Казах ви, ако спреме да крадеме, ако спреме да крадеме, ако направим програмно бюджетиране, т.е. поставяш една цел, търсиш ефективност и правиш оценка на въздействието. Нали? Ако успеме да... ние ще го направим. Програмното бюджетиране, тогава няма мърдане. Тогава парите ще отиват точно по предназначение. А не да заложиме, примерно, сега, все пак правителството намери спестяване. Къде ги намери? Когато са заложени капиталови разходи, а те не се правят, а капиталовите разходи са важни, особено за държавните предприятия. Когато са заложени капиталови разходи, а те не се правят с спестяване,
спестяват, за да може в края на годината да има излишък и някой да го раздава. Ей така, без санкцията на парламента. Казах ви, ние ще имаме парламентарна република, а не премиерска. И това означава, че повече такива давания през прозорчето или на по-близки, по-далечни няма да се случва. И един въпрос, който тук си задавам от няколко дни. Аз ви попитах и пак ще ви върна към темата. Отказа ви да включите министри от служебното правителство в вашия проекто кабинет. Нека да чуем какво каза и подозира Кирил Петков и вие ще кажете това ли е причината. Аз ще ви кажа какво мисля. Точно, вие ще ни кажете какво мислите. Сега да чуем, което да си припомня. Което много ме изненада беше атаката от Има такъв народ. Ушким хора на промяната, ушким хора на протеста. Въпреки, че не сме се виждали с тях по улиците на протеста, аз не си спомням да съм се срещал. И такава силна атака, което ме озадачи и всъщност се замислих точно в този принцип. Ако има тези хора, на които сме им спряли милионите, те явно се опитват в момента по всякакви възможни начини да не позволят по никакъв начин хора като нас да останат по-дългосрочно. Те в момента използват всяка пролука през партиите и за съжаление явно са намерили такава пролука през Има такъв народ, за да се опитат да не позволят от по-дълго спиране на тези средства. Намерили ли са пролука, госпожо Зайкова, в Има такъв народ? Не. Аз ще ви кажа, отговорът е много по-прост. Значи, тези момчета много ги харесвам. Направиха много хубави неща. Нали? Но явно съмнително. Отговорът е в изказването на господин Кирил Петков още в началото, ако си спомняте, когато го питахте той ще стане ли и ще приеме ли да бъде министър. И той каза, да, ако получа свобода да правя каквото искам и да работя точно там, където искам. Аз искам да ви попитам, има разлика между служебно правителство, защото президентът е изключително толерантен и защото се, нали, надгоре няма парламент. Както ви казах, ние сме парламентарна република. Значи, когато ти искаш да бъдеш министър в едно правителство на парламентарна република, не можеш да правиш каквото си искаш. Тоест, ще трябва да се съобразяваш с приоритети, които са договорени между останалите партии, които подкрепят това правителство. Второ, ще трябва да изпълняваш, да тръгнеш и да правиш неща, които парламентът ти разпореди, а не каквото ти счит. Ти можеш да предложиш и мисля, че това е правилно. Важното е, че трябва да получиш парламентарно одобрение. Тоест, не може да има свободи, аз поне така си го обяснявам, защото сега те са свободни да правят каквото искат. Но при една парламентарна република трябва да се съобразява с решенията на парламента и с програмата и приоритетите на съответната партия. Разбрах отговора. Продължаваме, но сега да включим отново Райна Зайкова от Старосел. Какво се случва там? Ето е пожарната, госпожо Зайкова. Да, виждаме. Здравейте, колеги! Намираме се точно на последната точка на Старосел. Пожарната продължава да гаси най-засегнатите къщи. Това е една напълно изгоряла къща. 6 са вече постройките, които са напълно вече необитаеми, засегнати от огнената стихия. 6 са пожарните автомобили, които са били пренасочени от друг пожар тук в село Старосел. Към този момент, според Димитър Бришимов от пожарната в Пловдив, няма опасност за други къщи в Старосел, така че огънят изглежда овладян. Това, което може да се види тук около мен, е напълно черен пейзаж. Всичко е изгоряло, огънят е тръгнал от сухи треви, прехвърлил се в Боровата гора. Силният порив на вятъра обаче е изиграл лоша шега и пожарът е навлязъл в селото. Полиция спира на изхода на Старосел всички автомобили и не разрешава тяхното придвижване. Тук в посока Панагюрище се
пропускат само автомобили на пожарната. Освен на екипи на пожарната, тук има и доброволци от селото, както и от формирование 112, Пловдивското доброволно формирование. Голям пожар в момента има и в село Кръстевич, Пловдивското село Кръстевич, съобщиха от пожарната. Колко е сериозна там ситуацията, към този момент не се наемат да кажат, тъй като сигналите идват от хора, които са видимо притеснени от огнените пламъци, които се виждат около последните къщи на село Кръстевич. Благодаря, Райна. Неприятни новини. Дано Бог помага. Им пожелавам успех на тия момчета, ама само с пожелание не става. Не става. Ето сега разбираме и че двама горски служители са загинали при пожар край Сандански, но това е положението. Огнената. Нека се върнем към нашата тема, защото все пак сме и към финала на нашия разговор. Правилно ли ви разбрах? Хората от служебния кабинет, макар че цитирам ви, вие ги харесвате, така ли? Да, харесвам ги. Не са получили повторни покани, защото са поискали абсолютна свобода, а някой трябва да носи отговорност за действията им. Естествено. Парламента или партията, естествено, които ги номинират. Не само отговорност. Разберете, когато ти си член на едно правителство, което е дошло от една парламентарна група, която е спечелила изборите, със своята програма, със своите приоритети, ти си длъжен да се съобразяваш с тях. Можеш да правиш предложение. Никой няма да го спре да прави предложение. Но все пак си длъжен. Не може да имаш тази свобода, която има в момента служебното правителство. Статута на служебното правителство и на едно редовно е малко различен. Нали? Аз не съм юрист, аз само казвам от гледна точка на нашите приоритети и на програмата. И на това, с което се договаряме с колегите от другите парламентарни. Колко от министрите познавате от номинираните за министри? Моля? Колко от номинираните за министри? Почти всички, те са повечето от нашите. От вашите. Много ми е любопитен кандидатът за правосъден министър. Познавате ли го адвокат го от Велико Търново? Но познавам го, защото ми е колегата, е депутат от нашата парламентарна група. А четохте ли онези постинги, които е пуснал във Фейсбук? Да, четох най-различни неща, но това е въпрос на доказателство. Знаете? Не, какво доказателство, ако пусна нещо в собствената си стена? Не знам. Приемате ли този начин на и то точно правосъдния министър? Госпожо Ризова, знаете колко е важна правосъдната реформа? Много ми е неприятно, когато ако ще и Исус Христос да бехме предложили за министър, се ще му намерят нещо. Разбирате ли, всеки човек може би има някакви черни точки. Честна дума, не съм... Не мога да говоря, защото ни първо не съм юрист, второ, нали, говорят се неща. Това е въпрос на доказателство. Добре. И вероятно ще се стигне до съд. Аз така си мисля. Не знам вече това. В крайна сметка не могат да те съдят за изразяване на лично мнение. Въпросът е дали то е приемливо, дали е в съзвучие с желанието за подкрепа от преди. Човек е добър юрист, изключителен. Вероятно, много добър. Нали сме свободна държава? Да. Това е лично мнение. Въпросът е дали е съвместимо с програмите на трите партии. Симпатичен човек, но вероятно ще се стигне, защото няма как. Добре. Съвсем наистина към финала, но много важен разговор. Одобрявате ли плана за устойчивост, който предложи служебното правителство или по-скоро варианта, преработения вариант? Вижте, в преработения вариант първо е интелигентно написан. Нали? Второ, има неща обаче, които ще трябва да добавим. Има неща, които ще трябва да добавим, други да извадим. Има неща, които... Вие знаете и миналия път, като говорихме за плана на Томислав Дончев, аз ви казах, нали, всички говорят за зелена икономика, ама аз съм най-големият привърженик на иновацията. И аз се дразна, когато те се неглижират, защото те са основата на основите. Ако ние не вкараме иновациите, няма да прескочим в 21-ва година. А в този план има ли ги тези иновации? Ами, какво да ви кажа? Работата е там, че при Томислав Дончев бяха 400 хиляди, само от 2 милиона 531, ама тук не ги видях.
Как, изчезнали са парите? Не, говори се за иновации. Има цели мерки, които не са, да не са, нали, не са финансово покрити. Има неща, които трябва да се поправят. Не ви харесва. Не ми харесва. Нещо, казвам ви, интелигентно е написано. Веднъж. Но има неща, които трябва да се поправят. Вие веднъж ми казахте, когато се срещнахме, че редно хората, които пишат плана, да ви попитат вас, да, тъй така, като ще го изпълнявате. Нали така? Вижте, нали, те пишат план, който ние ще изпълняваме. Аз казах и на господин Пеканов, нали, той е млад човек, представи плана. И аз му казах, единственото нещо, което му казах е, добре, деце вика, извинявайте за израза, от кумова срама, бе, да бехте ни поканили, да бехте казали, абе, елате тук да видите ние какво мислиме, вие да ни кажете какво мислите, или поне да бехте прочели по-подробно нашата програма и да седнем да говорим. Може би има неща, които не са ми ясни или не ви харесват, ама ние ще го изпълнявам. Това му казах. И за това... И какъв беше отговор? Да. Нали, той каза, той ще замълча, нищо не ми отговори, но това му казах на господин Пеканов, че наистина плана интелигентно е написан, но има пропуски. Има неща, които липсват. Има неща, които трябва да се поправят. Не казвам, че не ми харесва, но има неща, които трябва да се поправят. И затова аз си мисля, че когато работим заедно, тогава има повече успех. Благодаря ви много за този разговор, госпожо Зайкова.